когато той е обединен. А Луков марш се превърна точно в събитието, което обединява българите. Българският дух. И най-хубавото е, че огромното мнозинство са именно младите българи. Бъдещето на държавата. Бъдещето на народа ни. Вие ще сте водачите. Това го запомнете. Родината ни. Затова и враговете ни така се страхуват. Видяхте какви огромни усилия бяха положени, за да бъде забранен маршът. Страхливци! Това е сметка на какво сме способни, когато сме обединени. Надявам се днес всеки от вас да разбера каква сила наистина имаме, когато сме един. Защото днешното шествие... Те първа ще трябва да се съобразяват с нас. И бъдете сигурни, че бъдещето наистина ни принадлежи. Нашият път е начертан от герой като генерал Христо Луков. И той е само един. Напред и нагоре! Браво!